Здравейте хора, аз съм Лагаро, добре дошли в това клипче, в което ще реагираме на новия трейлър, който излезе за трилогията на GTI игрите, които ще излизат като Remaster Edition на 11 ноември 2021 година. GTA Лагаров, GTA се казва, не GTI. Информацията за този ремастер излезе преди няколко месеца, само че аз не исках да правя тогава видео, понеже информацията беше повече като слух, колкото като официална информация и не исках да правя видео, понеже не исках да ви подвеждам, просто не исках да говоря просто някакви случайни спекулации и сега просто Rockstar Games го обявих официално, GTI ремастера излиза, имаме първия трейлър и в момента ще реагираме на този трейлър и след това ще погледнем няколко от скриншотите, които излязоха. Точно така имаме и скриншоти и ще ви кажа всичко, което знам за тази поредица, тази трилогия, която излиза на 11 ноември. И да, също така, като казах поредица, разбира се, че ще имам поредица и на трите игри. Даже честно казано нямам търпение. Вау, както виждате, освен осветлението, като цяло просто храстите. Най-вече храстите тук правят най-голямото впечатление и също така текстурите. О, изглежда толкова яко. Еха, как свети. That's the man with the big cojones. Тук всичко изглежда много цветно и много като детско, някакси доста картуниш. Знаете ли, нека да го изгледаме, но то е кратко, ще го изгледам веднъж и след това ще го коментирам. Вау, просто вау. Ей! It's easy. Haven't you ever seen a movie? You say it like it's a bad thing. Shut up, Carl. Shut up, Carl. Това беше от първия трейлър, последното. Доста от тези шотове, между другото, са от първия трейлър на играта. Както виждате, играта ще излезе за PlayStation 5, PlayStation 4, Xbox Series X and S, Xbox One и Nintendo Switch. И разбира се, PC. Сега нека да пуснем трейлър още веднъж и просто ще пазвам и ще коментираме самата графика. Това от GTI 3, както виждате, лицата им са доста променени. И това момиче там прилича на Drag Queen в ламо, между другото, вижте я. Тук на тази сцена съм mindblown. В смисъл, вижте колко яко изглежда GTI 3. GTI Vice City и GTI San Andreas, най-вече San Andreas, могат да се модват. Има безкрай много модове в интернет, които могат да направят играта да изглежда по-добре, най-вероятно от този Edition, но при GTI 3 вече е малко по-трудно да се направи това. И просто начина, по който се е направили да изглежда тук, не съм виждал нещо подобно. Нещото, което най-много ми направи впечатление на тази сцена, са листата на палмите. Просто толкова се прави, както виждате, всяко отделно листо се вижда, така изглежда мега яко. Също така осветлението, тези неонови светлини, представете си целият неонов Vice City, как ще изглежда в HD. Смисъл, Vice City по принцип има страшно яка атмосфера, но с новата графика. Това от първия трейлър на San Andreas Ever, отново палмата се забелязва колко висока текстура има, както и на листата, така и на самата кора на дървото. Чисто ново осветление. Дигнали са доста контраста и като цяло наситеността на цветовете, както виждате тук, много е ярко, просто изглежда картун, ще изглежда малко по-детско, но това е готино. Осветлението тук най-вече, рефлекшените на колата и отново изумен съм просто, че GTI 3 изглежда по този начин. Нещо, което забелязах е, че GTI 3 се е направили да изглежда още по-мрачна, каквато по принцип е нейната атмосфера, а Vice City още по-цветна. И отново, в GTI 3 това дори с мод трудно може да се докара. Наистина изглежда уникално. Тук изглежда, забелязах, че реално устите им се мърдат докато говорят. И, има пръсти! Хората имат пръсти! Кога сте виждали отделни пръсти в GTI игра? Освен, предполагам, в 5 и в 4 може би са малко по-отделени, но в Vice City и San Andreas ръцете им са просто така едно цяло и няма такова нещо. Готини експлозии, ефектите също. Този шот, не знам, аз това бих си го скриншотнал просто за wallpaper, толкова е красиво.
He's ratting us out. Kill. Колкото и готини модове да има в интернет, макар че Rockstar Games преди няколко месеца започнаха много рязко да трият модовете, да, точно заради това нещо, че щеше да излиза тази игра. А до сега не съм виждал мод, който да прави кътсиновете, видеята на мисиите в по-хубаво качество. Точно това е също нещо много голямо в този едишън. Колкото и да я моднем, не можем да моднем видеята. И тук, както виждате, просто са кристални. Готини експлозии. Shut up, Carl! Много съм ексайтнат. Остава по-малко от месец, между другото, за тази поредица. Аз не знам с коя да почна най-първо. Най-вероятно с 3, Vice City и San Andreas след това. Толкова много спомени. Напоследък, между другото, съм малко така на един носталгичен трип. Просто си припомням доста от игрите от детството. Даже преди 2 месеца започнах да играя San Andreas наново и сега, когато просто излиза това, mind-blowing, в смисъл, много съм щастлив за тази поредица. Нека сега да продължим с скриншотите от играта и с останалата информация, която знаем за играта, като започнем с този скриншот, на който виждаме Cloud просто скочил с баншиито. Един от големите промени, който ще видим в трите игри, е като цяло самите контроли на играта. Контролите, най-вече насочването, гънплея ще са в GTI 5 стайл, което ще бъде много яко, понеже, както ви казах, наскоро се върнах и просто се опитах да поиграя малко GTI San Andreas. Контролите са малко са старички, а даже в GTI San Andreas си супер. Последния път, когато играх GTI Vice City и GTI 3, контролите просто бяха наистина много дървени и тук контролите ще бъдат оправени, което е нещо много хубаво. Също така, контролите за смяна на радиостанцията, контролите за смяна на оръжията ще бъдат подобрени. Най-вероятно контролите за смяна на оръжия ще бъдат като колелото от GTI 5. Минимапът и системата за дестинации ще бъде сменен точно както в GTI 4 и в GTI 5 най-вероятно. Когато се сложим waypoint и просто на мапа ни се апдейтва GPS-а. Нека да преминем към другата картинка. Виждаме Cloud с горелката. Лицето му изглежда много добре, между другото. Смисъл, наистина много добре са го издокарали. Моделите на горелката също. Огънят, разбира се. Забелязвам звездите в небето, че са много ярки и много яко изглеждат. Една от новите функции също ще бъде, примерно, ако фейлне мисия, веднага да можем да рестартираме фейлнатата мисия чрез меню, а не да отиваме и да се връщаме на самия маркер и да я пускаме наново. Ето още една снимка от GTI 3 и тук, между другото, тази снимка изглежда много като някаква детска анимация просто. Вижте колко пластелинени, някак изглеждащи са тези хора. Текстурата на пътя е доста висока, като лентата по средата, между другото, направо изглежда като леко надигната. Наистина текстурата е много висока. На следващата снимка отново виждаме Cloud с Узи в ръка, като моделът на Узито е в доста висока резолюция. Доста ни напомня на Узито от четворката. Много ми хареса косата му, между другото, как просто е зализана е така. Някаква отново изглеждаща леко пластелинена. Много ми харесва стилът и най-вече се кефа, че героите имат пръсти. Най-сетне! Тук Райдер изглежда още по-генгста, като мустака му се вижда малко повече, по-подчертан му е мустака. А CJ, what the hell is wrong with CJ, guys? Смисъл, CJ изглежда малко странен. CJ изглежда всяка са му промили мозък, вижте му очите. Този поглед просто, този поглед. Sweet също има някакъв странен поглед. Big Smoke си чилва както винаги. Сигурно си мисля за поръчката, която ще направи в Cooking Bell. Тук имаме Томи Версети, отново супер детска графика, много ми харесва, много готино просто, в смисъл. Пръстите се виждат толкова много. Знам, че преклено много говоря за пръстите, но наистина е нещо много в тия игри. Отново Томи Версети и 4K. Те и моделите на превозните средства май доста са ги вдигнали. Вижте, спирачките на самия мотор и всяка една спица по-отделно, доста HD. Текстурите на огня не са нищо особено, но са доста готини. Наистина много добре са направили да изглежда като цяла играта, смисъл. Имаме ли още? Пичове, като цяло това са скриншотите, които намерих от играта. Други новости в играта ще бъдат, че играта ще поддържа Nvidia DLSS, също така ще поддържа 4K резолюция и Drawing Distance ще бъде много по-голям. Трите игри също ще имат ачивменти, като аз нямам търпение да видя какви ще бъдат те и ще ми бъде много интересно да започна да играя игрите и ми е интересно да разбера дали Rockstar Games не са добавили някакви... Най-вече ми е интересно дали ще има нови истър егове и тайни, защото
след толкова много хиляди видеа в YouTube, просто теории по форумите за митови легенди в тези игри и да не са се постарали да сложат някакви мистерии, не знам, това наистина ще бъде малко разочарование, но според мен ще има някакви нови легенди и просто митове и нямам търпение просто да експлорвам тези планини, тези величествени планини наново, най-вече в Сан Андреас и всички други мистерии и в GTA 3 Vice City. И да, това като цяла информацията, която знаем за тази игра. Ще се радвам, ако оставите коментарче, искам да разбера вие какво мислите за играта, чета почти всеки един коментар под видеята ми и просто ни остава да чакаме, остава ни да чакаме и да започнем да играем тази игра. Благодаря ви още веднъж за гледането, тук ще приключвам този епизод, до следващия път, а до тогава както винаги, peace out!